Китара ще иска. Китара, кичек. Айде. Чакай, малко. Чакай. Айде на барабаните. Abedeno Motown. Живи и здрави! Има ли, няма ли? Заповядайте, дами и господа. Заповядайте. Колкото се може по-бързо да свършим декета, после вече ще се забавляваме, ще пеем, ще танцуваме и така. Гилбахар Allah'ım gelsin buraya olabilirse. Gilbahar.